Добър вечер, уважаеми зрители, на предаването Кота Спор. Правим го минути след края на матча между Левски и Черноморе на Тича във Варна. Завършил при резултат 0-0. Не виждам какво чак толкова много може да се каже за този двубой. Типичен за двубоите на този стадион. Единствено и само битка. И ако някой, най-грубо казано, може да изклати другия, обикновено приключват при някакъв минимален резултат. В случая това не се получи, макар че Левски имаха две отлични ситуации през второто полувреме да стигнат до победата. Още не бяха изминали 30 секунди от началото на второто полувреме, когато Уелтън пресече неразчетено връщане към Георгиев, преминал покрай вратаря и направи, може би, по-трудното да не улучи упразнената врата. В самия край на матча пък Георги Миланов от границата на наказателното поле, негов удар мина буквално на сантиметри от дясната града. Очакван развой на матча като поведение, най-вече от страна на Черноморе. Както казах и в самото начало, залагат изцяло на битката. Левски този път отвърна на това предизвикателство, не се огъна. И мисля, че най-красноречиво за това какво се случи по време на всичките 90 минути или малко повече с продължението, е статистиката, която показва в края на матча 2 нули в графата точни удари и за двата отбора. Въпреки всичко, пак казвам, Левски имаха две чисти положения, от които можеше да стигнат до трите точки. За съжаление не успяха. Това пък от своя страна означава пети пореден матч за сините без победа и четвърто поредно равенство. Четвърто поредно равенство, от които 4 хикса, 3 са нулеви, което за пореден път затвърждава това, което на всички е ясно, че Левски няма типичен голмайстор, няма човек, който да реализира създадените положения, но това не е нищо ново. След контузията на Билал Бари, колкото и да беше плют от някой, и упрекван, че не е типичен голмайстор и така нататък, липсата му ясно се усеща. Но няма смисъл да повтаряме едни и същи неща след всеки матч на Левски. За мен най-хубавото в този матч е, че Левски отвърна на битката, която предложи Черноморе, защото сме виждали матчове на Тича, в които доста лесно се причупваха сините. В случая не беше така. Жоро, нещо по матча? Какво да кажа за матча? Ти каза, въобще не го въобще матча. И двете нули, и битката, и нищо не запомнящо се горе-долу. Почти нищо не запомнящо се. Може би трябва да говорим за една битка, която първа предстои. Сега ще подкараме и ние, само докато... Какво да говорим за матча? Има ли смисъл да говорим за матча? Само докато сме на тая тема, ми се струва, че въпреки че на пръв поглед изкара матча добре, може да се има претенции към ръководенето на главния съдия, но това също не е никаква новина и не е нищо ново. Тук спести фалче, там спести картонче, около наказателното поле на Черноморе фалове общо взето не се свириха, макар да имаше очевадни такива. Най-вероятно и от Черноморе, ако се вторачат, ще имат претенции към рефера. Но просто е така да го отбележим, защото действително някакви фрапантни грешки този път нямаше, но един опитен и добър съдия пък много добре знае как да се изкара матча, за да няма ядови и същевременно да се постигне целта, каквато и да е тя. Та за другата битка, която според мен е много по-важно от нулевото равенство на стадион Тича, битката срещу БФС, която беше започната подета вчера от Левски.
първо имаше... А защо вчера точно? Защо едва вчера? Ами вчера, що? Защото не е ония ден. Добре, това ли е отговор? Аз мисля, че можеше по-рано да започне всичко. Можеше, разбира се, да започне по-рано и аз съм на това мнение, но вчера добре, са... Добре, защото дикаш не е ония ден. Натрупаха се доста съдийски грешки в ущърп на Левски. Ама то беше ясно, сега трябваше да се чака това ли да стане? Макар, че то се почна реално от първия кръг. Всяка една битка трябва да е принципна, не само да се грежа в своята пъница. Нали така? Естествено. Не е ясно, вече от колко години е ясно, че това ръководство на БФС, даже няма нужда да персонализираме. Е изчерпано. Жоро, за добро, за добро или за лошо, на предния конгрес всички знаем, че Левски подкрепи Борислав Михайлов. Това беше обявено официално от Сираков. Точно така. Пак ти каза въпроса, защо трябва да се чака да се натрупат негативи? Ами защото мина конгреса, след като в крайна сметка е заявена подкрепа към Борислав Михайлов. Ако съдията не беше ощетявал Левски прямо в определени мачове съдиите, щях ли да стане това нещо? Предполагам, че да. И ще кажа за... Казах предполагам. Добре. И ще кажа защо. Едно по едно. Първо, Левски подкрепи на конгреса Борислав Михайлов. Ясно и категорично, нямаше и седмица след като мина конгреса. Първо Наско Сираков кой точно, но мисля, че Наско Сираков първо изрази недоверие към изпълкома. След това се започнаха едно по едно към съдии, към решение на БФС. Сещаме се и за изказването на Сираков за кулаката, която се е насложила в съдийството. Беше редно, след като се подкрепил Михайлов, точно тук говорим за принципна позиция, да му се даде някаква възможност да коригира всичко това, което правеше до този момент. Плюс това, от ръководство на Левски ясно заявиха, че подкрепят Михайлов, но искат сериозни промени. Тоест трябваше да се даде някакъв толеранс, да видим дали ще има такива промени и какви ще бъдат. Имаш ли според теб? Еми, щом като се стига до вчерашната декларация... Не, според теб, питам теб. Промени... Защото БФС имаше... чета разни пресъобщения, че се правят невероятни реформи. Имаше единствено подмени, но промени реални нямаше. Модернизира се централата, следва се най-новите принципи. Това е несериозно. Нека се върнем на горещата тема. Излезе вчера декларация, в която се поиска извънреден конгрес. Заяви се ясно и категорично вече, че обвързаностите в футболния съюз са сериозни. И последва една контрадекларация от страна на Българския футболен съюз. На мен сериозно не ми е понятно, не ми е обяснимо с какъв сурат тия хора пишат декларации. Изобщо, те наясно ли са срещу какво тръгват? Каква война подемат? Война срещу Левски и феновете му. Същите тия фенове, които направиха чудеса последните 2 години, измъкнаха се отбора буквално от гроба, за да няма тирета числа и така нататък. Тия фенове, които за 8 месеца събраха 8 милиона лева. И БФС реши, че точно в този момент трябва да тръгне срещу тях. Защото е ясно, че феновете на Левски ще застанат на страната на ръководството на Левски. Наско Сираков ясно и категорично заяви, пак при онова въпросно изказване, че този път няма да се отиде на палатки с 5 човека, ми ще отидат 20 хиляди и камък върху камък няма да остане. И тия наглеци там, те са наглеци, се позволяват да пишат декларация, кое е било достойно и кое е недостойно, защото цялото достоинство се събрало в сградата на БФС в момента. Една съм му забравила се шайка, да не характеризирам повече, охарактеризирам. Венци Стефанов също... Съм му забравила се шайка. А Венци Стефанов също се изказа интересно по адрес на... Аз не мога да разбера тия хора там, поне грам
мозък ни им ли е останал? Или всичко се е изпарило подобно на високо спиртните напитки? С изпразването на спиртните бутилки се е изпразнило и мозъка от главите им. Много персонализираш нещата. Нищо не персонализирам. Едно име не съм назвал. Хайде сега. Хайде сега. Адски... Той не е само един човек. Адски нагли и самозабравили си типове. Ама за кое са самозабравили си според тебе? Много ми е интересно. Ти си гневен, че отговарят по този начин на Левски или си гневен, че си позволяват... Гневен съм, че си позволяват да отговарят. На който е изявил позицията си? Това имаш предвид. Точно това имам предвид. В случая е Левски. Именно. За мен това е проблема, че... Ама айде да не забравяме пък, че Ботев Пловдив излезе с декларация, ЦСКА София ги подкрепи, Черно море, не знам кой, не знам кой. Само след декларацията на Левски се излезе с някакъв отговор. Може би се чувстват предадени определени персони. Определените персони не предадаха ли доверието, което им са гласува? Въпрос на гледна точка. Ето, националния отбор тръгва. Бихме Северна Македония, бихме Гибралтар, представяше си. Осигуряват се добри хотели при нощувките. Тия хора... Уелосозни чартери. Тия хора изобщо знаят ли каква война започват? Пак казвам, този път няма да е палатка. 2-3. Те започват война, която не могат да спечелят. И не само не могат да спечелят, ми съм категоричен, че ще я загубят и то много бързо. Ама изключително бързо. Ако действително, аз вярвам, че това може да се случи, се изсипят едни 20 000 пред сградата на БФС, наистина камък върху камък няма да остане. Струм, ще прекаляваш. Те не прекалиха. Добре сега, за камъка върху камък прекаляваш, казвам ти го. Това е моето мнение. Трябва да бъде така. Не бе, естествено, че не трябва да си... Аз съм за всичко да е цивилизовано. Ама явно с тия хора не може. Не, нещата си имат и законова рамка, според мен ще бъдат въпрос на време вече. Това към. БФС, това ръководство на БФС пада в най-скоро време и една от... А вие какъв кандидат ще издигнете? Имаш ли представа? Имам, да. Имаш? Имам. Я каже? Няма значение. И къде няма значение? Това от съществено значение, сега каже, няма значение. Каквото имаш, ще го пуснем в сайта. И кога? Когато. Двамата работим в сайта, що не ми кажеш на мен? Ти си гледай... Какво да си гледам? Да си гледам. Припинателните знаци. Айде си да ти е припинателни знаци сега. 11-12 точки съм пред вас. Еми, ако ще е 120, да ще... Не, ако ще е сега. Ме, ако ще е 120. Не, хубаво сега. Това в момента говориш несериозно. Несериозно говориш. Що да е несериозно? Еми, несериозно говориш. Аз отдавна казах, че войната... Първо не е спортсменство. Войната за Левски е на съвсем друго място. Ние още не сме спасили като клуб. Добре, хубаво. Ти ми говориш за точки. Какви точки? Какви точки? Това ли е най-важното? Че сте 12 точки пред Левски? Защото се изрази малко така доста снисходително към въпросния клуб. Сега, ти ми знаеш моето отношение. Вчера бяхме тук по същото време, говорихме за играта. Добре, еден се отклоняваме. За БФС си абсолютно прав. И действително, според мен също е въпрос на време. Въпрос на време, който вече беше месец, два, три, там зависи, то си има и законови рамки, технологични срокове. И ще има ново ръководство, според мен. Ще има в най-кратък срок ще има ново ръководство на БФС. Ето, днес Левски излезе с още една декларация, в която в ултимативен тон се казва: направи, дайте дата вие за нов конгрес, защото иначе ще я направим ние. Викам, май стига, че тия декларации, че стана малко... Ами, пак ти казвам, с тия хора явно по друг начин не става. Това има преди, че само с декларация не е окей. Ами не, то за това кам, че ще се примени към действие. Има и преди, че се случи нещо друго, според мен. Просто вече се вижда на къде духа вятъра.
И ще се образува един много сериозен фронт срещу БФС, който ще го помете. Така си мисля. Значи ти до сега бяха на кантар. Ма на кантар е едно, фронт е друго. Ние това казвам. Сега вече, след като им пада подкрепата от Левски, просто си заминават на секундата. Аз смятам, че тази подкрепа от Левски, когато пада, ще повлече още отбори след себе си. Това казвам, че след като Левски се оттегля подкрепата, оттам нататък става лавинообразно и тая шайка там просто си заминава. Те толкова години вече не разбраха, че болшинството клубове не ги иска. Болшинството фенове не ги харесва. Много клубове гласуваха от страх тогава. Много хубаво, макар че предния конгрес се размина на косъм, ако трябва да бъдем точни. А затова към, че тогава ги закрепи само гласа на Левски, естествено. Даже и малко съмнително, ако ги закрепи. Точно, майде. Даже и съмнително, и ти си прав. От там, какво точно се случи. Но сега... Пили се, като пиявици са се впили във властта. Като пиявици. И това нещо, до кога? Те не виждат ли, че вече са откровено вредни за българския футбол? Или нещо им пречи да видят? Нещо... Явно им е замъглило мозъка и разсъждението. Наистина не знам какво може да се каже за такива наглеци. Вместо на секундата, то вече... Цялата първа лига общо взето ще излезе с декларация срещу тях. Те стоят там и наубеждават какви невероятни дела вършат. Ние сме кьора, вие не виждаме. За батачка футбола до където можаха, ами айде дайте път, който и ще да е следващия. Без значение от кого е издигнат. Да го видим пак него. Дай Боже да е за нещо по-добро. Абсолютни безсрамници. Окъл? Не е окъл, ама... Ти каза достатъчно епитети, аз мисля, няма нужда да допълвам повече. Определение. Български език е богат, мога. Има още време, още теми ще има. Те първо предполагам, че се появят интересни кандидати нови. Ще има събития. Като не участваме на световно първенство, ще си направим вътрешно интересно първенство тук. Супер лига. Добре. Окей. Да не доскоро. Занимаваме повече зрителите. Има те първа, предполагам, че ще става интересно. Има да правим предавания. Спокойна вечер на всички.